Сашо мисля, че също успя да се закачи. Добър вечер на всички. Най-сетни след толкова време, от което измина Европейското първенство, успяхме да се съберем и да направим това пряко предаване за изминалото Европейско първенство в Босна. Тук са част от, Сашо все още не го виждам, от нашия национален отбор. Представяме Жоро Стоянов, Марио Смитов, Димитър Петров. Анди, за съжаление, няма възможност да се включи. И сега ще се опитам да включа и Сашо. Сашо е в колата си обаче. Сашо, чуваш ли? Да, здравейте. Значи всичко е окей. Така, кой ще започне? Набързо, аз ако искате мога да пусна картата на Босна, за да кажете през това време къде се провери състезанието. Аз, между другото, много се изумих, защото този участък един е много далеко от моста. Да, действително е доста далеч. Да. Той самия Мостър е малко в страни от обичайните дестинации за риболов в Босна, така наречения Босненски юг. Има доста интересни места за риболов, доста непознат район и много интересно беше. Жорка, ако искаш започни с самите реки и участъците, на които са провели Европейското първенство. Или всъщност не знам с какво ти искаш това започне. Първо здравейте на всички, които гледат. Радвам се да се съберем тази вечер да поговорим действително за това първенство, което за нашия отбор беше трето поредно, вече 3 първенства поред България има отбор. И аз съм изключително радостен на този факт, защото това е едно надграждане, което безценен опит, който събираме и проправяме път за напред България да бъде все по-добре представена. Аз съм сигурен, че с общи усилия до година България ще има изключително представяне, дай Боже, на световно първенство. Тази година световното беше в Босна, както казах, малко в страни от обичайните босненски реки. Мога да гадая само за причината. Босненския юг, доста непознат район, доста специфични реки и някои непознати риби, като ендемичната мекоуста пастърва, която се въди в басейна на река Неретва, нейните притоци. Реално река Неретва първоначално трябваше да бъде част от европейското, но не знам поради каква причина не беше включена в крайния списък. Европейското беше на 2 реки, река Буна, която е един от големите притоци на Неретва, и река Стурба, която е в западната част, много близо до град Ливно и много близо до границата с Хърватска. Цялата местност беше доста, далече от маршрутите, които имахме някаква информация за реките там в Босна, и се наложи така доста дълга и не до там плодотворна, подготовка за местата. Но река Буна е къса, но много пълноводна река, карстова река, където също има мекоуста пастърва, а на река Стурба се славеше с много големите лепани. Тя също беше изключително различна като релеф от нашите. Стурба реално е. Тя е в западната част на Босна до град Ливно, малко така в страни от Сплит в Хърватия. Малка. Значи тук е Ливно. Да, значи малко над Ливно, някъде може би, т.е. под Ливно, на юг. Тук долу дясно е Мостър, което начало аз ги пуснах по 2 часа път от Мостър. 2 часа, стабилно 2 часа в посока с рейс. Иначе с кола е около час и 15 минути, но самата местност е много живописна, върви се сред малки градчета, общо взето пътя минава неусетно, добри пътища, всичко беше наред. Просто бяха направили 2 сектора на река Буна, които бяха доста близо до Мостър, където спахме, и 2 сектора на река Стурба, където се пътуваше, 2 от дни се пътуваше доста. Езерото беше над Мостър точно, това е на един завирен участък на река Неретва, да.
Там е тук на едно, на това изтумбеното, което надясно така голямото с червените икони, където виждаш, точно да, къде ти е мишката, това е изтумбеното на десния бряг всъщност на Неретва, беше един участък, който там се проведе европейското. 500-600 метра. Пак не знаехме изобщо какви риби има. Знаехме, че само от информацията на сайта на ФИПС, че има пастърва, някакви видове, шаран, клен и не мога да се спомня друго. Нещо като някаква маздруга или някаква червоноперка, такъв тип, не съм сигурен. Плотица, както се научи. Плотица, някаква плотица, да, ама точно това е, не знам. И беше доста, как да кажа, необичайно място за провеждане заради ограниченията при кастинга. Обикновено състезанията се провеждат на някакви места, където има доста голямо място за кастинг или от лодка. Там има специфични условия, особености. Тук условността беше, че секторите бяха много къси, около 20 на метра и с изключително ограничено място за кастинг. 20 държави участвахме, 20 сектора, бокса и може би 16 от тях имаха изключително много дървета, растителност, препятствия, висок бряг, треви. Не можеше да се мята много. Като цяло реката Неретва, всъщност това езеро, беше доста зависима, може би от нивото, има там ВЕЦ и самото време беше изключително горещо. От 38 градуса цял ден до 40 и нагоре в обедните жеги. Много ниска активност и много голям шанс трябваше да има всеки, за да успее да хване дори една или две риби на езерото. Така че подготовката премина. Той Митко може да разкаже малко по-късно за основната част на подготовката. Разчитахме на разузнаването на Митко и на Анди. Те ходиха месец по-рано там. Направиха няколко дни риболов. Той ще каже малко по-подробно. Една седмица преди първенството или две получихме информация и от Стани Мънков, за което му благодаря. Беше водил група там. Като цяло информацията беше много трудни риби, почти никакъв риболов през деня заради жегите и вечерно люпене и някаква активност. Между другото, това беше другото интересно нещо на това състезание. Бяха направили маншовете след обед, между 5 и 8 часа, което беше съвсем резонно, защото тогава се разиграваше рибата, иначе резултатите щяха да са доста драстично по-ниски, като брой уловени риби най-вероятно. А изобщо не беше комфортно, можеше да има разни топлинни удари и така нататък. Хората не се чувстваха добре дори в 5 часа на реката, така че беше логично. Много интересно беше и това, което аз в моя репортаж го споменах един път, беше изключително важно жребия. Наистина, това беше много важно. Но, в крайна сметка, Европейското първенство е място, където винаги учиш. Това е второто по сила състезание в света след световното. Няма много континентални първенства и един от най-добрите състезатели са там. Нямаш право на грешка. Винаги учиш в много ускорена такава среда и винаги е много интересно. Сигурен съм, че отбора на трупа е много опит. Много по-голяма увереност да се справя в непредвидени и необичайни ситуации. И всички се раздадаха на абсолютния максимум. Митко направи уникално състезание. Поздравявам го. Поздравявам всички момчета за добрата игра, за отборната игра. И мога да се надявам само до година България да излъчи отново един още по-силен национален отбор. Аз съм сигурен, че с натрупания опит ще имаме още повече успехи. Аз само да вмъкна, мисля, че 20 отбора участваха тази година, нали? 20. Значи тази година е много по принцип за европейско. От много години, аз поне не си спомням, последните 15 години следя първенства, да има 20 отбора на световно, на европейско. Световното тази година е в северо-запада на САЩ. Да, изключително
готино място за риболов, но много трудна логистика, много по-скъпо, много по-трудно да се организира един национален отбор и затова може би тази година имаше рекорден брой състезатели и отбори. 20 държави, което е Да. Имаше страхотно. държави, които с години назад не се бяха включвали в каквото и да било първенство. Да. От такъв мащаб имам предвид. Така е, действително. Всички бяха дошли абсолютно пределно мотивирани. Имаше отбори малки, големи. Чехите бяха, французите, всички бяха с огромни щабове, с много разузнаване, с по 2 седмици там. Имаше отбори пък обратно, като Люксембург и, да кажем, холандците, които не бяха, специално Люксембург и Унгария, не се бяха включвали много време в тура и те бяха дошли. Всеки беше решил да си пробва късмета, така да се каже, на тези хубави, красиви реки и много трудни риби, наистина много трудни риби, особено липаните на река Стурва бяха много трудни, при много неспецифични условия. Самата река не позволяваше газене почти никъде. Много беше на места абсолютно равна от бряг до бряг с по едни папури, влезеш ли си загинал, няма какво да правиш. Мога да пусна снимки в един момент, когато решите. Нека и другите да кажат 2 думи, да преминем нататък за в подробности да изпадаме. Аз между другото, този път ще гледам подробно коментарите, защото в предишните предавания обикновено поради някаква причина губим коментарите и не мога да ги следя всичките. Така че по-често ще чета коментарите, ако има някакви въпроси, ще ви казвам. Добре. Продължете, да. Мисля, че Митко може да каже 2-3 думи, защото той направи много интересно състезание. Подредиха му се добре планетите и той изключително бързо се ориентира в ситуацията в някои от маншовете и направи много хубав резултат. Митко, ти си. Виждам Сашо как ме гледа, просто нямаш как да не се засмея. Радвам се. Радвам се и Митко, извинявай, че те прекъсвам, само да кажа, че искрено съжалявам, че последния манш, който ти се падна Супер Куц Бокс, беше единствената причина за да европейския шампион да е босненец. Аз знам, че доста хора в момента, гледайки го това, ще се кажат, че това е само единствена спекулация, но ние като отбор 5 дни сме виждали протоколи ден след ден и сме знаели как върви тази игра. Имаме с понятие от наказателни точки, от въртележки в класиранията и всичко това. Няма какво да въртаме повече, но с малко повече късмет можеше да имаме поне един медал, дето да дойде в България, без значение от титлата. Аз ще почна малко от по-назад с Андрей, който в момента е малко без покритие и не можа да се включи. Успяхме да се организираме и да направим една, бих казал, бърза тренировка и на 2 реки. Това се случи май месец, на края на април, началото на май месец, за 4 дни риболов. Общо трипа ни беше 6 дни, като ги разпределихме първите 2 дни риболов на река Буна и останалите 2 риболов на река Стурба. Идеята ни беше най-вече да видим какви са условията за риболов, мащабите на реките, долу-горе да минем участъци от реките, да знаем какъв е релефа на дъното, долу-горе самият тип река, какво би предполагала, като дойдем на самото състезание, да знаем за какво да се готвим. За огромно съжаление, река Буна ни изненада с изключително бедно наличие на риби. Наистина, местата с риби бяха доста малко. В тези 2 дни риболов ние успяхме да хванем доста мекоусти пастърви. Главно бяха мекоусти пастърви. С добри размери, но не сме надхвърляли бройка от сорта на 20 на риби на ден на човек. Както споменахте вие по-рано, Жоро и Росен, в края на деня всъщност се случваше абсолютно всичко, което се случваше за целия ден. Можеше да си на реката от 8 до 5 и да не хванеш нищо.
Също така можеше да си на реката от 5 до 8 и да се случи абсолютно всичко, което се случва. Просто тайминга беше изключително определящ. Те риби имаха много специфично поведение, наистина се кълвяха в едни определени граници на деня, времеви граници. Това нещо факт, че и на самото състезание изигра така роля. Аз в единствения ми, един от 2 дни риболов на буна, в който успях да направя добро класиране в групата ми, всъщност в втората част на манша успях да фана, нали, повечето риби и според мен това беше заради точно вечерната активизация. На река Струба ние успяхме да направим една идея по-добър риболов. От гледна точка на това, че и Андрей до момента не беше ловил липани, за него също не беше познат вид стил риболов, но той изключително бързо и той се ориентира в тази обстановка. Успяхме да намерим някакви мухи, които да работят достатъчно добре, наистина достатъчно добре, също и по време на състезанието тези мухи работеха добре. Направихме някаква стратегия, съответно всичко това, което ние го имахме като видяно и преживяно и споделено вече с останалата част от отбора, аз мисля, че успяхме да сложим някаква основа, на която да стъпим и поне да сме малко по-уверени в това, което ще ни се случва. Не толкова какво, което ще правим, защото манш си е нашия манш, 3 часа, ние трябва да си правим там, каквото си правим. Но знаейки долу-горе кой какво е правило на тия места, преди време или съответно ден след ден, е малко по-уверено се случват нещата. Аз искам наистина да благодаря на целия ни отбор за играта, защото година на година отбора се спотява, нивото със сигурност се дига. Като човек, който миналата година е бил републикански, мога да кажа само, че всяка година става все по-трудно да излезеш секторен победител на нашите състезания. Така че аз смятам, че за напред посоката ни е правилна, просто не трябва да спираме. По отношение на самото състезание, много набързо ще премина през дните и през реките съответно. За мен жребия отреди да играя първо на река Стурба в горния участък, след това да играя на езеро, след това на река Буна и след това отново Стурба и река Буна една след друга. Като първия ден успях да се падна на, бих казал, познато за мен място, тъй като и двамата с Андрей бяхме минали през този участък, бяхме видяли що горе самите места какво представляват, самите риби на какви места стоят. И в първия ден успях да завърша с 27 ловени риби и второ място в моя поток, което, честно казвам, за първия ден аз бях повече от доволен, тъй като всеки, който се е състезавал на подобен тип мероприятие, знае, че в топ 3 в групата да бъдеш, наистина сърцето си го усещаш в гърлото в такъв момент. Втория ден за мен лично като условия, след като видяхме езерото всъщност какво представлява, то си беше, меко казано, язовир. За хората, които са по-близо до София или от София, представете си просто как стоите на брега на Панчарево и не можете да заметнете на никъде. Говоря с мухарка, не с спинглаварица. Главно рибите, които се очакваше да ловим, бяха някакви плевелни, кефали, въпросната плотица, което е според мен вид червеноперка, но да не си изказвам неподготвен на тая ихтиологична тема. Като в този ден аз успях да хвана една единствена риба и то беше точно тази въпросна плотица с размер от 43 см и след кратка неразбория с моят резултат по отношение на вписване на рибата в системата на смятане на резултати. Ето всички от отбора се смеят в момента. Защото ще го правихме за това. Да, дали случайно или не, бях ощетен и бях записан първо без риба. Съответно намазвах пълния брой наказателни точки, но тук е място да отправя огромни благодарности на Станил Йотов, който лично пусна малко или много своите професионални връзки в бранша и успяхме да реагираме на време, съответно хората от организацията да поправят този резултат.
и с моята една единствена риба успях да бия от общо 6 души с по една риба, аз да бъда с най-голямата такава и да завърша на 5-то място във втория ден, което във временното класиране първия ден генерално вървях 7, втория ден 8. И пак казвам, това на такъв формат състезание да бъдеш в топ 10 през цялото време, наистина е нещо, което не просто е някакво чувство много еуфорично или си го представяте с адреналина да ти бие 200. Не, по-скоро е ангажимент за следващия ден какво ще направиш, защото знаеш, че можеш да вървиш добре и в същото време можеш с една лоша игра да се издъниш много и всичко това, което е било от предния ден, да отиде в кофа. Така и стана на третия ден. Паднах се да ловя на познато за мен място на река Буна. За съжаление, доста по-ниско ниво на реката, отколкото в момента, в който ние бяхме с Анди на тренировката. На точно това място ние нямахме ловена риба с него, но в този момент, в който аз ловях, успях да хвана 15 риби, което за този бокс към този момент и мисля, че за цялото състезание въобще беше най-високи резултати. Станах първи в групата и след този ден точките и класирането показва, че съм на второ място с равни точки с настоящия европейски шампион Ацо Дюкич. Просто той имаше доста повече риби от мене, но бяхме с равни наказателни точки. И ето в този момент, защо казвам, че е отговорност за следващия ден. Знайки, че ти си втори временно, ти знаеш, че можеш и да завършиш първи, можеш да завършиш втори, можеш да завършиш трети, но можеш и да отидеш много по-назад и то цялата ти игра зависи от теб. На следващия ден се паднах да ловя отново на река Стурба, само че в долния участък, на място, което не бях ловил на тренировката. Продуктивността на самото място не беше особено голяма, доколкото спомням, имаше хващане един път 16 риби, един път по-малко от 5, един път по-малко от 10 и аз лових в четвъртия ден, като след няколко пъти щателно обхождане на мястото успях да изградя някаква стратегия, която ми помогна наистина много и спазвайки въпросната стратегия успях да хвана 23 риби, което за цялото мероприятие беше най-високия резултат т.е. най-високата продуктивност на това място и отново завърших първи в групата. Като в този ден отново държах в генералното класиране втора позиция след Александър Дюкич с абсолютно същия равен брой отново. Аз бях секторен победител и той съответно в неговата група секторен победител. И ето тук, както историята добре познава Мал Шанса, както с Тани Мънков преди, така и с много други състезатели, разбира се не от България в случая, се паднах да ловя на място на река Буна, което просто самото място на мен не ми даде абсолютно никакъв шанс. От бряг до бряг масивна бавно течаща вода над 2 метра дълбочина, без никаква възможност за газене, абсолютно никъде. Съответно всичко, което успях да направя, беше да замятам в продължение на 3 часа максимално много с шнури нимфа и в крайна сметка лових една риба, което за мен лично беше постижение, тъй като това място аз бях почти убеден, че има огромна вероятност дори и една риба да не хвана, но имаше 3 души с нули, което мен пък ме постави на 17-та позиция в този ден. Аз бях последен преди да има капа в листа. И така както в продължение на 2 дни аз вървях с медал на врата, последния ден всичко това приключи доста близо до медал, доста близо до титла, но изключителен опит. И въпреки, че аз тази година съм завършил на 4-то място на този формат, на това място, аз съм изключително доволен, защото знам, че съм дал доста, знам, че всички мои съотборници са дали доста от себе си. Всички са помагали на всеки останал по един или друг начин, дали чрез връзване на мухи, споделяне на общи впечатления от боксовете, кой какво видял, кой как разбрал, че някой друг ловил до него и тем подобни видове информация, която на всички ни е била изключително полезна, наистина изключително полезна.
много е трудно да бъдеш индивидуалист в такъв формат събитие. Аз не знам хора, които се записват индивидуално да участват наистина на какво лежат, на какво разчитат. Защото за мен, ако ти нямаш, хайде да не го казваме рънер, но човек, на когото не можеш да разчиташ за най-малкото за някаква елементарна информация, ти директно почваш от една позиция шанс назад. Давам пример, Анди игра на река Буна на едно място, на което установи, че рибите му кълват на стример доста осезаемо по-добре, отколкото на нимфа. Беше повел съответно в групата, т.е. от двата бокса над него и под него риболова, и тъй като над него мисля, че беше Словак, момчето, което неговият тренер го видя точно какво прави и Анди каза, аз просто обърнах в един момент и видях момчето, нали, над мене да прави абсолютно същото нещо, съответно да лови риби. Но ето отново мал шанс, неговия бокс беше по-продуктивен този начин. Факт, без да имаме отборна игра, отборно отношение, спортсменско такова вътре в отбора, със сигурност нито аз съм щял да бъда четвърти, нито ние като отбор сме щяли да бъдем на мястото, на което сме. И още един път, благодарности на всички от отбора, на Росен, на Станил, всички останали хора, които по един или друг начин, на Мънкича също, абсолютно всички, които сме ги държали в течение в тия, то не 5, те си бяха доста повече дни. Преди състезанието, ден-два след това, абсолютно много наистина благодаря на всички хора, защото това да знаеш, че имаш и моралната подкрепа на някакви хора някъде, е наистина един доста силен гръб. Освен Сашо и Мариус да кажат 2-3 приказки, защото примерно Мариус също игра много стабилно, Сашо също направи някои добри игри, с малко по-малко шанс имаше той ден, но не ми е интересно Мариус какво видя, защото той също успя да се приспособи към ситуацията доста бързо. Здравейте първо. Интересното беше, че първият ден аз имах хубав жребий, но не успях да усетя липаните, как да ги ловя. И там излязах сравнително добре от групата. Липаните стояха съответно на най-подходящите места, просто не взимаха нимфите и заложих на бързи малки рибки около и под мярката съответно. Хванах много маломерни и успях да хвана, мисля, 16 риби мерни, пастърви само, африкански пастърви. Липани имах 2 късания на огромни риби, може би над 50 см бяха. Просто че тръгваха и отиваха в горния сектор. Мариус, извинявай, че те прекъсвам, ще пусна снимка на Росен сега. Роска, ширния тази снимка да я видят хората, това е част от бокса на Мариус, където лови в този конкретен ден. Да видим Мариус, продължавай си. Не е време всъщност. Да, имаше един мост, който беше, вътре седяха рибите в самия мост, но нямаше начин да се подаде там. Много трудно е да минеш, да влезеш вътре в моста, а съответно като те вземат просто изчезват. И така, първият ден общо взето това беше, втория ден спаднах на едно място от реката, което беше отделено в долната част на река Буна, на горна Буна, в долната част на реката, която беше отделена от един буфер, може би километър дълъг, и вероятно там бяха пропуснали да правят зарибявания. Това е всъщност... Невероятно нямаше рибите. В района, в който Митко спадна да играе последния ден. Да, аз играх 2 сектора под сектора на Митко. Там в продължение на цялото състезание следяхме какво се случва. Общо взето в този сектор бяха хванати за цялото състезание 6-7 риби, както и при Митко. Всичките тези 5 бокса мисля, че бяха. И там успях да извадя една риба и нищо друго.
нямаше, даже не видях нищо друго. И както Митко каза, просто 3 часа упорстване, мятане и това е. Последните 15 минути мисля, че хванах рибата. Третия ден бях на езерото, не, на Стурба горна, където се паднах да играя в не лош сектор. Там завърших, мисля, втори. Имаше много хубави липани и хванах доста от тях. И вече езерото, да, това е сектора. От този бараж надолу на практика, моста, самата снимка ми е на апарата и не можах да я прехвърля достатъчно бързо, но отдолу си представете просто това тук, което свършва, мощче и в неговите колони риби по 50 санта, които просто седят и в момента, в който ги закачиш, те просто ти късат. Те риби наистина нямаха особен шанс за варене. Наистина, въпреки че е хубаво мястото, малко или много е коварно, защото просто те риби нямат варене. Съответно, тук е, може би, още един улей от реката с бърза вода и там хванах основно рибите. И това е за този сектор. Само тази снимка не? Нещо друго ще коментирам. Само тази е. А това, което виждате отгоре, над този бараж, който си личи на средата на практика на снимка. Това е най-силният сектор в горния. Да, това беше сектора, от който Марко Жекелич от Хърватия, първия ден, в който аз завърших втори, той беше с 35 риби. В най-горната част, където стеснява, нали, това, което виждате на снимката, просто е един бързей, който беше абсолютно засят с липани по 22-23 см. И много повече риби съдържат наистина този бокс, отколкото всички останали нагоре. Защото имаше места, които, ето примерно Любош Роза, световен шампион, излезе 2 риби, което, нали, няма как някой да ме убеди, че световен шампион може да фане при равни условия с всички останали само 2 риби. Може и нищо да не фане. Да. Можеше и да. Нищо. Да. Да. Стигнах до езерото. Езерото стандартна процедура, мятане до последно. Играх в два от секторите в езерото, от боксовете в езерото, които отгоре имаше надвиснали дървета. Буквално на 2 метра зад теб. Нито нагоре можеш да метнеш, нито назад. И на магия всичко. Хвърляш някакви 7, 8, 10 метра. Колкото можеш с ролкаст и чакаш нещо да се случи. Играеш с линията. Успях да извадя там една риба, която ме позиционира на 8-о място. И вече последния ден се паднах да играя. Аз не съм сигурен дали имам снимка на мястото, но точно няма време. Падах се да играя в един бокс, който последния ден пропускахме да кажем, че състезанието беше изместено. С няколко часа. Да. Заради награждаването всичко се случи в най-голямата жега. Буквално мисля, в 2, че почна състезанието, 2:30, нещо такова. На Стурба даже и в 11 почна, 11:30 или нещо такова, 12. И в този сектор съдията ми казва, че в мястото, в което е дълбоко 3 пръста, там са хванати всичките риби. Което аз се обходих преди да почна още манша, не видях абсолютно никакъв живот. И видях 2-3 риби, които са вече нагоре, доста в самото вливане на този ръкав. Видях някакви маломерни риби и реших, че ще мина от друга страна. И там, които просто нямат абсолютно нищо. И измежду тях успях да измъкна една американска пастърва. И да, с нея всъщност това беше рибата за този мач. И с нея успях да се позиционирам на 10-то място. Което с една риба може да си представите какво се е случило по другите боксове последния ден. В общи линии, накратко, това е моето състезание. Тя математиката е проста. Една риба си топ 10, 2 риби си топ 5, 3, 4 и 5 си първи, втори, трети съответно. На коя ръка играеш, да? Да виж, езерото, определено една риба беше доста важна.
тук е мястото да спомена, че Анди в първия ден, в първото място, което му се падна да играе на долната част на река Буна, хвана една балканка, която за цялото състезание беше единствената риба, която се хвана в това място. И във всеки един ден просто Анди казваше още една жертва на 19-ката, още една жертва на 19-ката. Там ли беше местен му беше казал, че там е имало риба, ма 2023 година. Да, точно така. Всичко е приключило 2022 или 2023 и от тук ще става само по-хубаво. Сега ще кажи две приказки за твоята Ами, гледна точка. сладкодумно разказвате и аз няма да изпадам в детайли за моя риболов, защото наистина Топа моя. това, което, например, впечатли на езерото, до мен ловеше един чек. Не знам дали се чувам добре. Да. Чекато беше до мен точно отляво през цялото време. Още с сирената, с първия сигнал и с първия каст, изкара един кефал. И това само, което иска да кажа, че има отбори, които си имат традиция, разбира се, в мухарските състезания. Имат информация, която ние нямаме. Наистина, както казахте преди това, вие всички го споделихте, че е от голямо значение жребият. Това всеки го знае, който състезава, но също е факт, че едни и същи отбори, още взето с тази година имаше изключение Португалия. За мен беше също изненада, не знам. Много силно играх. Панаха се рибите момчетата и се класираха добре. Но искам да кажа, че като цяло топ отборите винаги са едни и същи. И както казахте от Деве също преди това, че ние сме на правилния път и искрено се надявам, че съвсем скоро и ние ще се включим сред най-добрите с информацията, която събираме и опита, който събираме през последните години. Реално, без обмена на информация, който тече в отбора по време на състезанието и по време на вече тези 3 европейски, е невъзможно който и да е от нас или от друг да направи някакво значително класиране, точно поради тази причина, която каза и Сашо и Митко, че едните отбори големите имат и традиции и съпорт, сериозна подкрепа от рънери, от хора, които са там на място, гледат какво се случва, разузнават. И ние, когато нямаме такава помощ, може да разчитаме само на себе си и на нашите отборници. Значи ти отиваш на непознато място, ако не е информацията от човек, който предния ден е играл, същия ден е играл там, твоя колега, ти отиваш, Митко го каза вече, направо почваш от хендикап. Трябва да наваксваш. Няма шанс никакъв за някакво класиране. Просто колкото и да е субективна преценката, визията на всеки, какво е видял, какво не е видял, е безценна помощ и когато е хванал някаква риба, хванал риби, представя се мухите, тактиката и въобще всичко подхода, помага много по-бързо човек да си изгради една правилна преценка за място, една правилна стратегия, малко или много, естествено. Жребия и другите неща зависят страшно от класирането, зависи страшно много от тях, не само от това къде се паднеш да играеш. Много зависи от кой се паднеш да играеш. Защото едно е да играеш трети манш след двама, които са хванали по 50 риби двата дни и да отидеш и да не можеш да хванеш 20 риби. Друго е да играеш трети ден след двама, които са били там предните 2 дни и са хванали по 5 риби. Съвсем различно е. Така че шанс си е шанс, но опита помага на големите отбори да се настроят максимално бързо, без излишни движения, без много грешки, без груби грешки. Да, не всеки път са перфектни, да, не тази година французите играха доста под нивото си, имаха някои нови лица, много също участници на световни европейски първенства, 2-3 европейски шампиони, имаха световен шампион вътре в състава, така че не мога да кажа, че са били слаб отбор тази година, но не се представиха добре. Въпреки всичко, в края на края ще успяха да дръпнат малко накрая. Така че опита, който се трупа за нас
е малък, 3-4 години. Състезания при французите и другите водещи отбори, той опит е десетократно по-голям. Айде, не десетократно, но поне едно 7-8 пъти. Те 20-30 участия имат, сигурно имат изключително систематизирана информация и приемственост за това как трябва да се провежда едно състезание, когато имате подкрепа на място от допълнителни хора, резултатите винаги са по-добри. Нас това не ни притеснява, нито се оплакваме, нито нищо. Ние сме радостни, че можем да представим страната, колкото ни е по силите на такива първенства, защото този опит и това натрупване с времето със сигурност ще даде резултати. Няма как да не даде. Да, и отгоре това, големия процент от отбора ни е доста млади състезатели. Митко, Мариус, Андрей. И също в републиканското има доста млади състезатели и това също за в бъдеще е добър показател. А за състезанието в Босна, например, съм убеден, че ако втори път отидем на този сценарий, със сигурност ще се представим. Това съм и аз напълно убеден. Нещо, което Станил каза на миналото състезание републиканското, тъй като си говорихме, коментирахме отново в европейското, коментирахме останалите отбори, стана въпрос за водещите сили, съответно Франция, Чехия, Испания, Италия. И това, което той каза е изключително вярно, че до голяма степен това, което на нас ни липсва е че не можем да се ползваме с дългогодишен предишен опит на други стари състезатели преди нас. Защото ето сега, примерно, този месец приключи Мастърс в Норвегия, нали? В Норвегия или в Норвегия. Ето, Жорди Оливера стана световен шампион на Мастърс. Неговия ученик Давид Арка е световен шампион на 21 години. Нали? И то много ясно се вижда. Той е бил, доколкото знам, шампиони на юноши, после съответно стандартната тая нашата възраст, не съм убеден какво се води. И след това вече и на Мастърс. Те си имат много дългогодишни състезатели, стари такива. Там участваха много световни шампиони. Валеро Сантиамантини, Пабло Кастро, ето Унай Уркия също беше там. Еди Донес, два пъти. И това са, нали, все хора, които не са се състезали само в дивизията Мастърс. Нали? Те са се състезали във всички останали подкатегории преди това. Примерно италианците тази година, тяхният капитан или треньор Еди Дона, двукратен световен шампион на Мастърс, 20 пъти е участвал на квилина състезания и този човек е с тях и ги води за ръката и им казва. Така че това не е без значение. Така че можем само да си представим какво е да имаш 35 години, да речем, състезателен опит, нито едно пропуснато състезание и между тия 35 години 5 титли, които 2-3 от тях никак не маловажни, нали, на европейска световна сцена. А малко или много ние в момента, сега, както и за звучи, ние се опитваме да открием топлата вода. Но определено от година на година спойката в отбора става все по-добра. И аз вярвам, че за напред можем наистина да очакваме само по-добри успехи. Аз съм убеден в това, Миташки. Само да продължиме това, което сме започнали. Абсолютно. Всяка година републиканското става все по-трудно и по-трудно. Това е абсолютен факт. Наистина, това си е абсолютен факт. Тази година особено ще е доста трудно. То вече е доста трудно състезанието. То е доста трудно. Повярвайте ми, на мен тази година ми е много трудно. Има сериозна конкуренция тази година, интересно. Абсолютно. И хубавото е, че има и доста вече сме доста по-стари опитни състезатели в цялата работа. Има млади момчета, определено вътрешния кръг става все по-силен и по-силен и живи и здрави в някакъв момент най-вероятно ще можем да се правим класиране, т.е. от класирането да варим отбори за световно и за европейско, което, нали, в крайна сметка е целта на всяка една останала страна. Роска, ако нещо пропускаме,
В този ред на мисли, аз мисля, че може би на предното предаване казах един разговор с Петър Бинек, състезател от Словакия. Да. И нали, също с световен отборен шампион и така нататък. И си говорим и той му пита, добре, вътрешната ви лига с колко състезатели е? Ние година мисля, че бяхте 24. 20-24. И аз казвам грубо 30, нали? Той му поглежда така леко и усмихва се, каза, в Словакия са 1000. Значи, Те са на дивизии, на разни да, може да се представите също колко са в Полша, в Франция, Испания. Питайте Сашо в Испания как са. Да. Там е... Тоест, Сашо, мютнал си микрофона. Да, за да не чувате. Няма значение. 120-150 човека. На републиканско. Отделно си имат Ти имаш лоша връзка, обаче аз поне не те чувам. не ли чувам? Сега май е добре. Сега си добре, ялпате? Аз ли? Да. Не те чувам. Не? Не, известно съм сера. Не. Добре, няма значение. Искате ли да пусна малко снимки да набързо да ги превърна само? Добре. И да разкажете за по тях. Аз чакам снимката на Жоро от долу на Буна. Моите снимки са само пейзажни. Аз такива снимки пейзажни не съм правил никога. Това е Съюз, нормално. да. Вие там сте изключително заети и нямате време да правите снимки. Да. Лошото е, че Не, само на пейзажи случих тази година. Невероятни огледални. Най-хубавата снимка беше от сектора на Словака. Мисля, че Марио се пусна тази снимка. На словенеца. Това ми е единия пейзажен сектор. Тук, като се появих, малко ми спадна настроението, защото това е абсолютно равно място, почти никакво течение. Но пък е красиво. Много е красиво, обаче не е за европейско да направиш класиране. Още взето сега тук, това вдясно, където се вижда това хращи, където се вижда вдясно, видях да се вдига риба пред него някъде в средата на реката. И може би 5 минути съм правил 3 крачки, за да мога да застана във водата, така че рибата да не ме усети. Това ми беше единствената риба в това място, защото бокса ми се стоеше от него и едно леко бързайче нагоре, където фанах 4 риби. Общо взето този бокс целият шампионат беше продуцирал средно между 2 и 6 риби за 5 дни. Така че нямаше много риби. Тук единствената риба, която видях да се вдига, беше един много голям липан, точно в средата на това място. Началото, тук до това хращи отдясно, където се вижда, голямото. Нагазих, може би, 5 минути. Да направих 5 крачки от тръстихта да изляза, за да мога да се пресегна и да заметна. Не изглежда много голямо, но реално не можеш от брига да заметнеш. Както и да е, видях да се вдига още един път, това значи, че рибата не ме е усетила. Заметнах 1, 2, 3, 5 пъти, нищо. Смених мухи няколко и накрая ме взе и си замина като товарния влак. Както каза Мариус, просто взима един голям лепан, може би беше над 60 и просто изчезна. С презамятането успях да хвана на същото място една балканка около 33 см, която беше също най-голямата риба за деня, която хванах и завърших с, сега не помня, 4 или 5 риби вече, което не беше много добро класиране. В същия ден пък другите боксове бяха хванали повече риби. Не знам къде се класирах. 15-то, 14-то място, не знам, не ми стигнаха за много. Може и малко по-напред да се бил, не знам.
Добре, Но аз ще превърна. много красиво място, да. Това е награждаването. Саша Джукич с Кристиан Сведа и сам Пекар. Пекар или Пекар Самуел от Пекар. чехите. Да. Изключителен риболовец на второ място. Това е тренировъчния На сектор. плаж. Значи тук Ти си на плаж. може да срещнеш всичко, ама не и риби. Не, че нямаше една-две риби, обаче отзад бяха тълпи от хора, 5-600 метра участък тренировачен до километър и 200 къмпингуващи, палаткуващи, бивакуващи и всякакви други. Музика имаше от тежък метал до тежки кючеци през 20 метра, на всеки камп различно, кой каквото му е кеф. И тук трябваше да се тренира, беше много, много забавно, защото само си ходихме между хората. Между другото, фанах една риба до едни хора, които си печаха кюфтета, така се въодушевиха, че стана някаква страшна лудница. Ама втора не можах, защото явно толкова си имаше в реката. Или толкова си мога. Ама така де, вечер слушахме нещата. Това прилича на моя бокс. Това е някакво море, ама сега не мога. Не е ваша снимка. Това е с сърбина. Това е моят канал от европейското тази година. На него е изписано "Ебем ти мамо" номер 4. Да. Саша Димитриевич ли е това? Да, това е Сашата. Тук ако трябва да вкараме малко битовизми в разказа, не знам дали ще е интересно, ама първият ден преди състезанието още се запали, това е сметището на града. Една планина буклук се запали и на 45 градуса не можеш да отвориш прозорец или да дишаш. Тук езерото точно на пожара беше, на сектора беше точно срещу пожара. Много така готино, мирише на буклук цялата местност една седмица. Красота. Това е джипа на Франтишек Ханак. Снимали сме го заради регистрационния номер, не заради Да, друго. виждам. На Францата ли е това или на Любош? Не, на Франта Ханак е. Той Любош пътуваше с него. Роска такъв да си вземеш номер след време. Не трябва. Тук са класиранията. Това ми е единствения смислен сектор, който ми се падна, който имах изключително сюрреалистичен риболов. Тук направо ми се ще да кажа две думи, защото не бях присъствал на такъв риболов. Аз лично за себе си никога не съм предполагал, че мога да вадя риби в продължение на 3 часа на всеки 5 секунди. Без да преувеличавам, просто някои пъти на 3. 1, 2, 3 и вадиш риба и всичките риби са малки. На 50, 60, 70 риби една, която да е мерна. Такова чудо не бях. Това от среща, което се вижда, тези приливници, това водопадчи, това са едни рибарници. И тук има огромно, направо помрачително количество дребни риби. Говоря дребни 15, 16, 17, дори някои пъти по-малко сантиметри, по 10 сантиметра риби има. И е толкова заринато от риба, че не знам просто как да се отсеят. Пробвах абсолютно всичко да отсея тези риби, не успях. Вадих риби в продължение на 3 часа без да спра. Опитах се някаква калкулация да направя, защото ми стана страшно интересно след маша. Действително колко риби може да са. Бройката е някакви много стотици. Не знам дали стигна до 1000 риби, но това е невероятно. Тъпото е, че просто нямаше големи риби. Хванах 13 или 14 риби, големи, т.е. мерни. И това не ми стигна за повече от, не помня, 10-то място или 9-то, не знам. Но също така всеки бокс има някакъв ресурс и предните 2 дни или 3 бяха играли там водещи състезатели. Французина, португалеца и още, сега не помня кой, но бяха хванали по около 25 до 30 риби и аз очаквах, че ще успея да направя някаква такава бройка. Особено като първите 2 подавания хванах 2 мерни риби или 3. Падна ми се едно момиченце съдя на 16 години. Тя я беше гнус да бара рибите
и трябваше да си ги мерим, нали, аз да вземам рибата, да я слагам в мерилката, да я мерим и то беше малко такова нелогично, но на масово бяха така съдиите, бяха млади момчета и момичета, тинейджери. Много интересно, защото пробвах всякакви видове тук примамки, само за да хвана някаква по-голяма риба от тия малките досадници, обаче почти не ми се отдаде. Наистина под мен боксът беше изключително силен. Явно и в моя бокс е имало някакви риби предните няколко дни. Просто аз го минах 5 или 6 пъти целия бокс, не беше толкова голям. Успях да мина навсякъде по много начини, с много мухи и хванах стотици малки риби. Това ми е изключително странно и до ден днешен как може такова голямо количество дребни риби да има на едно място. Без значение каква е мухата, без значение големина, размер, просто хващаш, досадно, нали, откачаш и на 50-60 риби караш една до съдята, мерите там, няма 20, пускате и така. Неприятно за мен, защото другите ми боксове бяха изключително непродуктивни като риби и точно този бокс, който се надявах да ме издърпа в класирането, се оказа хиперпродуктивен, ама с малки риби. С дребосъци. Да, направо тежко. Пускам се. Това трябва за португалци. Португалците е много силно първенство. Те до година са домакини на европейското. Аз не очаквах, никой не очакваше. Аз не знам, говорихме си с хората и помежду си, дори и Саша от Испания така, нямаше някакви сериозни наблюдения, че са сериозен отбор, обаче пък направиха страхотна игра. Браво на тях. Това е от тренировката една... не знам какво е това точно. Митко ги знае повече. Това ми е пак един от боксовете, да. Това е пак едно от езерата, дето пейзажните. И, на тази река Стурба, между другото, имаше много интересно разпределение на рибите. Бяха решили да зарибят избирателно някакви места. Имаше 20 бокса, бяха пуснали риби на 10 места и то по-малко. Не бяха зарибяли масово, нямаше някакво... предимно местни риби, то много големи липани, които бяха изключително мнителни. Трябваше да ги ловиш 0,8 и те късаха общо взето. Имаше някои места, които заради жегите рибите се бяха нахакали в някакви сенки и някакви бързи, където има по реката, те не бяха много. В някои боксове имаше бързи и там и сенки, и те рибите бяха изключително активни там. Значи, факт е, че жреби е бил сега тук на този равняк в 5 часа след обед, не, всъщност аз тук играх на обяд, то няма какво да търсиш много. Те рибите, те ги няма. Те отиват надолу или нагоре, ако има някъде бърза и някакво откритие, някакво... Да. Роска? Да. Доктор Коцо е писал... Да, аз го виждам. После ще добре. Ами да, защото така, че тук имаш драма Видях. Това е Мостър. Ами това е от Стария град, това пак е моя снимка от Стария град на Мостър. Той е туристически град, между другото е изключително интересен, изключително шарен град. Няма да е във връзка с темата да разказваме малко туристическо, но е изключително. Няма, но заслужава си да се мине оттам. Поне за един ден. То не повече, но един ден. Със сигурност е много интересно. Заслужава. Това ми е другия велик бокс, който фанах 4 риби в тия водорасли. Това е буна, мисля. Това е буна, ама се е избунила. Знам, аз съм бил там, знам за какво става въпрос. Роска, пуснал съм ти няколко снимки, мога да ги видиш тях. Добре, сега ще Това е част от тренировъчния сектор. Тук също трябваше някакви джедайски умения да нагазиш до БМТ усетят. Имаше някакви мекулости тук.
една-две за цяло това дългото място бяха останали. Ама почти невъзможно да ги уловиш. Тук Анди хвана един шаран с кеп. Да. Това Да, беше между другото, място, да. генерално Буна, голяма разлята река и доста дълбока на доста места. Повечето места наистина трудно се гадаха на Буна. Тя е огромен карст. Да, тя е огромна. Карст, който извира в това градче там. Не, той извира от една скала, която е от 200 на 100-200 метра висока, врела. Да, знам. Ние сме пили бира там. Направо излиза като все едно някой отворил шлюза на язовира и тече все едно вец пуснат. Тя от извора. Река Стурба. Това е Стурба, един от боксовете. Това мисля, че е четвърти бокс. Тук игра един колега от Словакия последния ден на Рок. Той е доста добър риболовец, фана 4 или 5 риби. Много хубаво място. Тук водата е ледена. Старовец? Да, фана 4 риби. Над това място има един бент и отгоре има една картофена нива, в която върви реката абсолютно гладка, с папури. И там бяхме 4 души. Аз, италянец, французина и французин, италянец. Тук е малко като старите вицове прозвуча. Байганю, да, българина, американеца и това отишли и Байганю, англичанина, фанал една риба. Колко? 36. Байганю, французина, не италянеца, фанал една риба. Колко? 36. Байганю, българина, колко фанал? Една риба. Колко? 34. И отиваме пред французина и французина ни удари всичките в земята, беше фанал 3 цели риби в тоя, да не казвам какво, и се кефеше от дъното на душата си, правеше цигански колелета, буквално на картофената нива, правеше цигански колелета. Беше оставил войците на колене, все едно е вкарал, нали, това е изключителна работа. 3 риби на това място, просто невероятна класа. Не знам как е фанал. Жоро, между другото, тъй като в момента България е изключителна дестинация за риболов на бройки салмониди, много хора в момента няма да разберат каква радост е да хванеш една риба понякога. Наистина, доста хора няма да го разберат това нещо. Значи, само да ти кажа каква беше ситуацията. Картофената нива по обяд, нашите съдии с италянеца, момченци и момиченци на 15. И те, понеже да не пътладясат децата там да пукнат на жегата, им бяха дали един чадър Кока-Кола, в картофите го бяха забили и те го оставили точно между двата сектора. И те си говорят, ама голямо, не знам, сваляха ли се, какво правеха, те си говорят 2 часа. И чат пат мине това момченцето, моя съдия, идва при мене, аз застоя ли тук? Аз викам, не бе, стой си на сянката. Ами ако фанеш риба, вика да не би да я пропусна. Викам, човек, ако фана риба тук, ще разбере, не ти, всички ще разберат, разбираш. И то действително хванах риба, когато го нямаше, нали, извиках го, свирнах му, той дойде веднага момчето. Просто това е, няма как да пропуснеш, като фанеш риба на такова място. То е събитие. Ти се едно си хванал, не знам какво, Моби Дик. Такъв жребий се падна. Какво да направя? Това е. Разкъцакай ги снимките да ги видим по-бързо. Чакай. Това е мисля на Сашо сектора. Сашо, ти тук ли игра първия? Сашо закачи. Да. Това е хубав сектор беше с бързайчета, имаше хубави риби. Над ресторанта ли е това? Над моста на ресторанта там. Да. Точно това място беше над моя. Така ли? Беше там надолу, беседката надолу беше. Заблудил съм се, добре. Това е отбора на Fly Fishing BG, само да кажа. Виждаме всички. И това са всичките снимки. Смятай, само аз съм снимал. Значи Митко лови риби, другите ловиха риби, аз съм си снимал. Да, така. Нормално. Пейзажист. Пейзажист, да. Другите отбори имат ли пейзажист? Нямат. Няма. Имат Другия готвачи. път рехабилитатор. В Италия имаха готвач, ама пейзажист не.
Обаче ме Сега, предвид, че аз отдето тръгнах това да казвам, те ходят месец преди състезанието. Там тренировки са месец преди състезанието. Да, те Ама те излязоха хората- снимки, в Те хората са последствие 15 човека да го- бяха ходили и чехите, и с абсолютно всички бяха ходили по тези места месец по-рано, месец и половина. Значи, Сериозно е това. Срок. Големите отбори така правят. Но пък виж, Не, те са- и ви така направихте. Да. Ние имахме Но много тренировка добра тук те информация. си стоят един месец. Реките, които това исках да кажа. видяхме, бяха наполовина познати, деца вика от на Митко Янди разказа. Значи доктор Косио пита дали сте успяли да откраднете някоя хитрост от останалите състезатели. Със сигурност нещо се откраднали. Неминуемо, няма как. Когато някой път се виждат неща и се научават работи по тези състезания, винаги, така че това е една от причините да се ходи, да се трупа опит точно с тази цел. Да крадеш за наят. Много силно впечатление ни направи на абсолютно всички нас. Едно нещо, което аз ще поделя, какво наистина сме откраднали. В тези 5 дена много тенденциозно най-добри класирания на Езеро правеше чешкия отбор. Абсолютно, да. И абсолютно всеки един от нас виждаше чехите какво правят. Те бяха намерили някаква много интересна схема за риболов на кефали. Грубо разказвам, беше нещо много статично. Просто замятаха и чакаха и в един момент просто вареха риби. Ама те имаха информация. Значи, гледай сега, ние за езерото нямахме голяма информация. Т.е. почти никаква. Разгледахме го няколко пъти. Аз лично, защото първият ден, като играх, ти помниш какво се случи. Първият ден нямаше манш, имаше откриваща церемония. И след откриваща церемония имаше някакъв банкет там на друго място, в хотела. Аз помня, че ти ходи да гледаш. И аз, без да кажа на никой, даже просто видях едно такси на центъра. И както бях така с ризата и с това, взимах едно такси, защото играх следващия ден в същия час на езерото. Отидах си до хотела, взимах си колата, отидах до езерото, 15-20 минути някъде. Исках да видя в този час какво се случва на езерото. Дигат ли се риби? Има ли активност? Защото там беше пълно мъртвил. 3 или 4 пъти бяхме там. И аз там нищо не можах да разбера. Нито виждаш риба, виждаш тези плотици, дето патрулират по една, по две. И абсолютно нищо. Няма кръгче, няма движение, абсолютно нищо. Просто исках да видя какво се случва. Опитвахме се максимално, каквото можем да вземем някаква информация. Обаче чехите имаха информация, тя не е наготово, ама от предния месец, при 2 месеца. Не само, те ловят много мирни риби. Отиваме и аз се падам да ловя на езеро следващия ден от дясно ми е Ласека от Испания, от ляво ми е сам Пекър от Чехия. И сам моля? Пресова ли си? Как? Преса. Преса, яка преса. Това преса, никаква преса. То нямаше риби. Значи ловим си. Мятате си. Мятаме си. Ласеката от дясно. Състезателите ни фърляли били. То там само ти. Ами, много интересно, защото аз тогава на езерото първи ден, нали, като разузнавач там, нямаме информация дори от колеги, какво се случва. И мятам си, гледам дали има някакви риби пуснати, защото казаха, че са пуснати 2000 или там не помня колко пастърви. Ма то езерото е 30 км, аз не знам какви риби, кога. То така може да кажа, пуснали 100 000 риби, ама той да не фанеш нито една. Къде си ги пуснали? Ние не разбрахме. Така или иначе, първите 10 минути имах някакво подгонване на една голяма риба. Успя да се закачи много накрая, засякох и се откачи. Това ми беше цялата игра. Отляво сам Пекър фаща риба, отдясно Ласеката фаща, ама нали, по една риба, нали, да не си помисли някой, че хваща страшно много риби. И в момента, в който хвана сам този чеха една риба, оттам насетне лови абсолютно само на тандем. Той си фана, мяташе си и си чака. Значи те имаха информация просто, че в язовира има патрулиращи риби. Това беше тактика, която те бяха избрали и то много правилно, защото и Любош Роза стана там, мисля, че първи, и сам
Пекар стана, ако не първи, не, стана първи, но стана втори Йово 9, защото босниците първи ден стана първи там с 9 кефала. Сам хвана 5 на тандем и стана втори и всички останали надолу бяхме с 0, 1, 2, нали, аз хванах една риба, но се оказа по-малка и там не знам кой станах, 16-11. Ама всички бяха в ренджа 0 до 3-4 риби. Това беше, нали? Но те бяха избрали на база това, което имат като информация, много правилна стратегия за патрулиращи риби. Просто максимално дълго време стои на място при мамката и чака някой клен или кефал да мине да я види. Това се оказа доста ползотворно, защото при всички други методи, колкото и бавно да водиш, при мамката ще мине през много места, обаче на едно място няма да се задържи много дълго. Така че, нали, бях си направили тактиката и 5 чехи на езерото играха брутално. Всички. Информация трябваше за езерото. Та информация, ако ние имахме по-навреме, че няма достатъчно пастърви, че няма достатъчно кленове, че няма активност, че има някакви групички от 1, 2, 3 риби, които патрулират и минават през определено време покрай брега, може би не щяхме си на този извод. Ние стигнахме до този извод в третия ден, да кажем. Да, на последните дни. Ама то тогава и активността спада още драстично, защото то колкото и малко риби да имаше, първите 2-3 дни като се поизловиха, след това стана още по-трудно. И още по-трудно стана, защото, пък, както казах, то не можеш и да мяташ, то няма къде да метнеш. И ловиш горе-долу на една и съща дистанция, колкото можеш там. 20 метра пряко сили, защото просто няма къде да засилиш, няма с какво да метнеш на повече, нали? Нямаш беккаст. И така, чехите бяха изградили много добра тактика. Всички бедстваха, само чехите хващаха риба реално. Да. Примерно там... Общо взето риболова на езеро беше труден риболов на кефаля, както всички мисля, че вече добре знаят, труден риболов на кефаля няма общо с труден риболов на пастър. Доста голямо предизвикателство. Добре, това с кефалите е друг път сме си го говорили. Да. Още от Полша сме почнали да си говорим за кефалите. Там имаше и такива плевелни истории. Добре, аз повече въпроси не виждам. Имате поздравления достатъчно, които после ще прочетете. Та на доктор Косио на въпроса, да, много неща научихме в последствие и след маншовете от колеги, които вече бяха изиграли добре маншовете си, бяха спокойни и малко така не с пълна уста, но си отваряха устите за някои работи. Впоследствие ги проверяхме нещата действително. Така че, да, всеки път учим по нещо ново. До година къде ще бъдат европейското и световното? До година европейското е в Португалия, а световното е в Испания. Няма дати все още, не знам. Да, ние си говорихме. Аз знам къде ще бъдат, но нарочно питам, за да ги... В Португалия е изключително... Сега си говорихме за Испания. Непознат район, да, световното е евентуално за до година плановете са, ако се сформира отбор, той да участва на световно първенство. Мисля, че вече е достатъчно подготовка има в момчетата. Тази година има и нови хора в тура. Ще видим как ще завърши първенството, ще видим какво ще е класирането. Много оспорвано. Но идеята е вече, според мен, да се насочим към световно. Тази година, до година ще е достъпно, той ще е в Европа. Да, това е въпросът да е достъпно. За да в Европа ще е. Финансова възможност да участват. То световното не се различава особено много, когато е в Европа като финанси. Има малка разлика. Но това е основното, че предните години и местата, на които се провеждаше световното, и датите бяха доста неудобни, как да кажа, за много кратка логистика трябваше да направим, пък и националният отбор все пак се самоиздържа
нали, на За този етап. съжаление. За съжаление, да. Така че ние каквото можем правим, надявам се, ще продължим да го правим за бъдеще и мисля, че сме поставили някакви основи, върху които да се стъпи и да се развие това нещо. Сигурен съм, че в България можем да произведем състезатели и ги имаме. И ги имаме, трябва малко подкрепа и мисля, че с наличните умения и знания нещата ще се случат много скоро. Не, факт е, че се справяте добре според мен. Тоест, Аз съм също убеден, че се правим. тия класирания са доста над очакваното според мен. Абсолютно, да. Имайки предвид какво се случва в другите държави. Да, значи при мащабите на нашия спорт у нас Тия 15 човека, които са на републиканско. 15, 20, 25 човека срещу 500, 800, 1000 души в другите държави, нали, си е направо успех. А пък само шанса тази година, наистина само шанса, ни попречи ние да се върнем в България с европейски шампион. Да. Това е абсолютен факт. Абсолютен факт е това. Значи... По същия начин, както Мънкича преди години в Босна се движеше до последния, беше Да, първи до последния да. кръг, където на езерото изтърва рибата. По същия начин беше и Митко. Да, значи... Последния кръг, той беше на първо място с равен точки с... Значи, вижте, тя с статистиката, която предоставя ФИПС след края на шампионата е изключително обемна. На нас ни бе предоставено в една специална група един линк към таблица, която е с огромна статистика. Аз лично съм вадил статистика в продължение на може би 4 дни, за да видя как сме се представили чисто статистически, като позиция всеки в потоците си, като боксове, като продуктивност, като кой след кой играл, като кой какво направил. И смея да кажа, че класирането, колкото и да не е добро на някой от нас, на мен примерно, и на останалите, е много, много обвързано с продуктивността и с жребия. Но единственото изключение, аз го казах това, за което го поздравявам Митко, единствено той успя да надскочи жребия си в някои моменти. И това му донесе, щеше да му донесе европейска титла. Тоест той успя мисля, че 2 от маншовете, сега малко наизустно, в 2 от маншовете имаше много хубави боксове, но в 2 от маншовете имаше не до там добри. И той ги направи добре. Той направи примерно 3 или 4 ден класиране на бокс, което беше най-доброто за момента, за цяло състезание. Мисля, че го направи в 2 бокса. Така че някой път състезателя прави бокса, той успя да се ориентира и успя да надскочи това, което му се е паднало като дадености, да даде смисъл и да даде малко добавена стойност на това място, както се казва, да изкара рибите, които другите не са успяли да извадат. Роска? Да. Изпратих 5 снимки, ако искаш ги виж. Това е продуктивността на боксовете. Точно това, което Жоро говориш, просто да се нагледи. Тя е много голяма статистиката. Не, аз съм ги извадил за тези конкретни 5 бокса. Това, което ти говориш, то ще се види много ясно. Сега не помня точно в колко от боксовете, но аз преди 2-3 седмици я правих, сега малко детайли ми се губят, но ми стана ясно. Това е Горна Буна, това е последния ден, в който ми е най-лошото класиране съответно. Просто дай другата. Да, мисля, че е много лесно. Добре, де. Ето тук е езерото, съответно само Радолей и Мичович е с осезаема разлика 3 риби. Факт е, че с една риба може да се стане 8 или 5 на езерото, говори, че нещата бяха много зле към бройки. Но пък Митко извади много голяма риба. Това е бокс, с който се гордея общо взето. Четвъртия ден.
Митко, това сега ти гледаме. Ето виждаме тук, значи първият ден са ловили в този Посесии реално 19, боксовете. 3, 13 и Митко четвърти ден и хваща 20 риби, което е рекорд и то четвърти ден. Да кажем, имало е ресурс в бокса, изразходене, не се хващат вече риби, ама не, Митко отива и си ги хваща риби. Ето виж, първия ден си бил тук, 27 риби, и после нататък 10, 14, 14, една. Така че виждаш как има самия бокс, има някаква умора и има голямо значение къде играеш и кой подред играеш. Така. Това предното беше от тренировката, обърнахме една туфа с водора с Андрей. Долу-горе ни даде на някакво. карстовите реки има много гамароси, да. Аз Много мисля, че... добре стана. Аз се радвам, че се включиха всички. Да, и аз Аз се радвам, че успяхме. Анди го няма, но с него друг път. Анди ще го видим другия месец на живо. Според мен да приключим, защото стана вече час и половина. Лично на мен беше интересно. Стана според мен много хубаво предаване. Надявам се да е било интересно. На нас със сигурност ни беше интересно в Босна. И както всеки път е, това са супер мероприятия. Трябва да бъде стимул за мен на всеки състезател, който иска да участва на републиканските първенство и на участието на едно такова събитие, защото в крайна сметка за това и ги правим, за да може България да бъде класирана и да участва на такива форуми, да представяме страната, хората, които са се класирали, нали, естествено, и да се върви на някъде. И мисля, че вървим в правилна посока. Не, посоката е добра, да. Посоката последните години определено е добра. Тази година имаме езерен кръг, между другото, на четвърти кръг. Тази година ще бъде на езеро за първи път от... Всъщност май не сме играли. Имплементираме само единствено подобрения. Да, така че... Да, но с Балканки. И после в Испания, като ви дадат кефали. То там няма! Те ще ти дадат 2 кефала. Това ще ги знае в Испания. За Испания мога да кажа, че ще бъде или в Астуриас, или в Леон. Но където и да го направят, няма да има абсолютно никакво зарибяване. Ще се ловят диви риби, балканки. И това според мен ще е доста интересно. Там аз не вярвам да има такива големи разлики в боксовете. Винаги ще има и по-добри боксове, но ще е по-истински риболов. Няма да зависим толкова от водените зарибени риби. Каквото е такова е. Живот и здраве ще се види. Да. Добре, аз наистина предлагам да приключим. Роска, мерси. Благодарим. Да го е интересно. Благодарим за хубавото предаване и среща. Айде, да направим скоро и други предавания. Предлагам. Дай Боже. Лека. Okay. Тема. Приключваме, довиждане на всички. Чао, чао. Чао.